Скоро днес сме с 5 епизод на Миска с долото в Кретос. Днес този ден е Хелоуин, т.е. ще има хелоуински стим. И във всеки един празник ще има по един стим, т.е. около половин часов стим ще е едната игра и друг половин часов стим другата игра. Общо взето един час, два часа смятам да направя един стим. Но на различни игри. Тоест първо започваме да миска с дълото в Кретос, после започваме да Mutants Genetic Gladiators, после ще реша каква е другата яка игра. Но общо взето днес ще събираме експерта и ще се бием. Да видим колко дни ще на нето. Сега, ако мисне, ще се ядосам. Много ще се ядосам аз обаче. Наистина много. Ако чувате този шум, това е моя съсед. И мислех на все види. Хубаво. Първо мислене. Аз сега да видя какво ще... На 28 дни пак не изда. Да видя. Хубаво, премахнах го това. Стивай. Спид без... Много брутален спид ми се възвръжда той. На около 56 спид въй. Сега аз трябва това да се хвана и успях. И най-накрая успях да хвана на това. Супер, и да видя колко експерта ще ми дадат. Добре. Добрата новина е, че този уик става 5 левел. Но аз мисля, че го имам като еволюираща част, но все пак преди ремонта имах аз няколко еволюиращи миски, с които буквално доколкото спомням, The Week беше един от тях. Чайте да видя. Не. Сега ако няма еволюиращите части от The Week, ето това първата част преди да прави ремонта на моят компютър. Има го еволюираща до втора част. Това до трета част. И това доколкото спомням, трета част. Какво беше това? Аз нямам интернет да се видим. Текмо в хелоуинския ми стим. Супер. Това имах, но сега бог, че това ми се е запазило. И имах да му се видя това, ама после ми беше премахнато. Супер, нямам си интернет. После... това имах, ама ако купих, струваше ми 100 и нещо диаманти. Това беше преди апгрейда. Това е добре. Да уик имах аз. И това ми бяха общо. След 39 секунди мога да се възстановя. Хилата на моите мискаци мога да се бия. Супер. В миналия епизод имах аз много голям късмет.
Това беше много якото. Има каза просто много голям късмет миналия път, но се чудят дали не ще имам. Да, хелмиците. И един от тия въпроси питаше, по-скоро пишеше, дали да знам да Хелуин Сити. Не знам Хелуин Сити. Аз само знам да Мискъс, Мъстърингът, елементи и от този сорт, знам аз. И да Монтан с генетиковия театър знам. Да попългане. Да пошумам пългане. И ще чакам 5 часа. Но ще спра моя късмет даде отново. Ще спра моя късмет да видя. И и втория въпрос пише, дали, чайте, какво беше, да знам играта Майнкрафт и защо не снимам с видеоклипове на Майнкрафт. Хора, не снимам с видеоклипове на Майнкрафт, че това е заради поради една причина, че първа версията да снимам беше около 15 минути на клип. Качих го и реших да си видя го видя, да клипа да ми се получило добре и моите специални ефекти в тъпсета. Видях и ми пише, че не ме видите моят клип. Не може да установите връзка с интернет. Хора, това може би ще е може би не няма да им стим, но утре знам, че няма да е Хелуин, но все пак може би утре ще направя Хелуин стима.